Как си? Ко става, хора? Аз съм Илчо, а това е Тартака. Снимай се да гледа как си. Прести прическата. Няма да кажеш Фики прическата. Фики прическата. Така. Нов клип, нарочно го качвам. Нарочно! Не заради вас, а заради сестра ми. Чинка. Косъм. Косъм. Сквири. Бягай да карам топашове. Ето вижте как се кара топаш, хора. Чат, чат. Ей, ще ме удариш, бе. Ей, ще ударя, ще ударя. Той ще ме удари, бе. Мръсния. Мръсния коч. Мръсния. Коча му с коч. И так, конче. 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 Фьючермен. Какичке, защо си надолу главата? Какичке. Защо викаш? Какичке. Плашиш ме. Защо си надолу главата? Си малумено. Ама тя що вика? Какичке. Ко станала? Нищо е. Не. Не. Снима. Това са най-новите чехли. Купете си ги. Купете си тези чехли. Обърни повече да гледат хората. Така. Вижте какви хубави чехли. Трябва да си ги купите. За този хубав крак. Аре, покажи на хората как се кара топача. Така. Ей, чакай сега. Ей, ще се заклещя тук някой ден, бе. Ето сега. От високо. От високо снимаме как се кара топача. Леле. Връзката ето. Ето ga. Връзката изчезва. Ето. Чакай. Дайте. Ей, кой сте там? Кой сте там? Кой сте там? Само аз, бе. После ще слагаме ефектите, бе. Това ще се закаже, После ще има ефекти. Сърби има тук. Попка. Виж ми крака. Вижте ми прическата. Бърм, залете кели. Фики. Ай, ще сложим малко фики. Когато прещех, вижте ми прическата. Бърм, залете кели. Таман така. Ей, ще изтърва телефона, ще те иба. Ще те иба, коча, ще те иба. Стига, бе, ще... Пръста ми. Коч. Старите ми спомени идват в тази къща. Ние ще сложа това на Криско Пресема. Ще снимам клипа, после ще сложа песници от там, от програмата си. Твоята. Така ще монтирам песни. Карай, давай, ое! Бара-бара-бам. Та-да-та-та-дън. Та-дън-тън-та-дън. Коча пак отгоре, това е Леле! Качи се отгоре. Майче излаша кача отгоре. Давай, бе! То сам се видя като това някаква птичка. Айде, сме. И така да продължаваме. Какво? Искаш с мен да се бориш? Тук е ела. Се снимаме. Арима!
Да варим, коша варим. Има ми треба. Вижте колко марихуана. Да ли? Кичека, бе. Марихуана, вижте марихуана. Много марихуана, човек. Марихуана, вижте марихуана. Ето ние тук сега отглеждаме. Марихуана.